В последните години все повече се говори за инфлацията, как тя изяжда парите ни, повишава цените и влияе на живота ни. Но рядко се споменава нейната противоположност – дефлацията. Чуваме за нея само когато икономистите предупреждават, че дефлацията е опасна или че трябва на всяка цена да я избегнем. Истината обаче е, че малцина разбират какво представлява тя. Именно за нея ще поговорим в това видео. Дали е заплаха за икономиката или естествен процес на баланс и напредък? За да разберем това, нека започнем от самото начало. Както при инфлацията, така и при дефлацията няма една единствена дефиниция. И тук значението й се е променяло с времето. В съвременната икономика дефлацията се определя като икономически процес, обратен на инфлацията. При нея се наблюдава общо и устойчиво понижаване на цените на стоките и услугите в икономиката. Казано по-просто, покупателната сила на парите се увеличава и с едни и същи пари може да купим повече стоки и услуги, отколкото преди. Има и по-стара дефиниция на дефлацията, която не съвпада с съвременната. В миналото, особено по времето на златния стандарт, икономистите са гледали на дефлацията по малко по-различен начин. Те са казвали, че дефлацията не се измерва единствено чрез цените, а чрез съотношението между парите и реалните активи. Тогава тя се е възприемала като ситуация, при която парите в обращение намаляват спрямо стоките и услугите, или обратното, когато стоките и услугите нарастват по-бързо от количеството пари. Ако един актив, като златото, който е ограничен по природа, се сравни с останалите активи, стоки и услуги, които се увеличават, неговата стойност естествено нараства. Именно това се е разглеждало като дефлационен процес – повишаване на стойността на един лимитиран актив спрямо останалите. И тук идва важният момент. Както при инфлацията, покачването на цените е следствие от инфлацията, а не самата инфлация. Така и при дефлацията, спадът на цените е следствие от дефлацията, а не самата дефлация. Нека сега разгледаме следния пример. Да си представим, че в България има само 1 милион лева в обращение. Това означава, че всички стоки и услуги в страната общо струват 1 милион лева. Да вземем отново Иван. Той работи усърдно всеки месец и получава заплата от 100 лева. Всяка седмица той ходи до магазина и пазарува продукти за 10 лева. Сега да си представим, че икономиката започва да се развива и производителността расте с 10% благодарение на новите технологии. Фермерите произвеждат повече храни, фабриките произвеждат повече продукти, а транспортът става по-евтин. В резултат, количеството стоки и услуги в икономиката се увеличава, но количеството пари в обращение остава същото. Все още има 1 милион лева. Резултатът е ясен. Цените започват да падат. Когато Иван отново отива в магазина, той иска да купи същите продукти за 10 лева, както преди, но сега същите продукти струват само 9 лева. Тоест, покупателната сила на парите на Иван се е увеличила. С една и съща сума пари той може да купи повече, отколкото преди. Дефлацията не е случайно явление. Всъщност, тя често следва естествения стремеж на човека да се развива и създава нови технологии. В нашата природа е да търсим начини да улесняваме живота си, да повишаваме производителността и да произвеждаме повече с по-малко усилия. Всеки нов инструмент, машина или метод, който откриваме, позволява да произвеждаме повече стоки или да правим същата работа по-ефективно. Това се нарича технологичен прогрес. Колкото повече производителността расте, толкова повече стоки и услуги се появяват на пазара. Ако парите в обращение остават същите, това води до спад на цените и увеличаване на покупателната сила на парите. Това ясно се забелязва в доста отрасли. В селското стопанство в миналото 1 декар се обработвал на ръка от десетки хора за един ден, а днес един трактор покрива десетки декари за същото време. А резултатът е повече произведена храна на по-ниска цена. В текстилната индустрия дрехите преди са се шили на ръка, а днес модерните автоматизирани поточни линии създават хиляди дрехи дневно. Дори в електрониката телевизорите някога били ръчно сглобявани, а днес масово се произвеждат в роботизирани фабрики. Във всички тези случаи технологичният прогрес увеличава производителността и количеството стоки,
което естествено води до спад на цените. Но спри за момент. Показваш ни примери за технологичен прогрес, при който производството се увеличава, а цените би трябвало да падат. А ние не виждаме това да се случва. Цената на хляба се е повишила. Само до преди няколко години беше 1 лев, а сега е над 2 лева. Същото е и с дрехите, с водата, с автомобилите, с жилищата. Всичко около нас поскъпва, с много малки изключения. Какъв технологичен прогрес? Каква дефлация? Така е, прави сте. Цените наистина не падат, а само растат. Но това е така, защото живеем в фиатната парична система. При нея хартийките и цифричките на екрана, които използваме за пари, са безкрайни. Те могат да бъдат създавани много лесно, защото зад тях няма нещо ценно и рядко. В такава система дефлационните сили просто нямат шанс да се проявят. Дори когато технологиите повишават производителността, новосъздадените пари изяждат ефекта от нея. Парите постоянно се инфлират чрез увеличаващото се парично предлагане, което компенсира всеки естествен спад на цените. И тук идва големият въпрос. Защо във фиатната система не може да се позволи да има дефлация? Причината е проста. Цялата система е изградена върху дълг. Всеки лев, всяко евро, всеки долар в обращение е създаден със заем. Когато някой взема кредит, нови пари се появяват. Когато този кредит се изплати, парите изчезват. А сега си представете какво става, ако цените започнат да падат. Доходите намаляват, бизнесите печелят по-малко, а дълговете остават същите. Става все по-трудно да се обслужват заеми, банките започват да губят, инвестициите спират и системата започва да се пропуква. Това е кошмар за една икономика, базирана на дълг. Но тук много хора ще попитат, ако дефлацията е толкова естествена и добра, какво ще стане с работните места, когато бизнесите започнат да печелят по-малко? Няма ли хората да останат без работа? Истината е, че има два вида дефлация. Първата е разрушителната, тази, която идва след финансови балони, когато кредитите се свиват, фирмите фалират и икономиката се прочиства от натрупания дълг. Разбира се, тогава хората ще загубят работните си места, но не защото дефлацията е лоша, а защото системата преди това е била изкуствено надута. Тук примерите са много: голямата депресия, дотком балона, голямата финансова криза от 2008 година и много други. Втората е естествената дефлация, породена от технологичния прогрес. Тук цените падат не защото има криза, а защото производителността расте. Да, някои професии изчезват, но на тяхно място се появяват нови, по-ефективни, по-креативни и по-добре платени. Когато машините ни изместят от тежкия труд, хората не остават без работа, те просто се преместват на по-високо ниво на съзидание. Това означава, че с времето можем да работим по-малко, а да създаваме повече. Да имаме повече време за семейството си, за приятелите си, за хобитата си, за пътувания, изкуство и всичко онова, което прави живота ни по-пълен и смислен. Исторически можем да видим това най-ясно през втората половина на 19 век, по времето на златния стандарт, когато се появяват железниците, електричеството, фабриките и масовото производство. Производителността расте с рекордни темпове, а цените на повечето стоки постепенно спадат. В периода между 1870 и 1896 година цените в Съединените щати спадат с около 30%, но в същото време реалният брутен вътрешен продукт се увеличава приблизително с 80%. В резултат икономиката расте, хората живеят по-добре, а покупателната сила на парите им се увеличава. Затова дефлацията не е враг на хората. Тя е враг на системата, която живее от дълг и инфлация. Не напразно централните банки правят всичко възможно да избегнат дефлацията. Те принтират пари, понижават лихвите, наливат ликвидност, всичко, само и само цените да не започнат да падат. Дори ни казват, че инфлацията е нещо добро и че е нормално цените да се покачват всяка година. Повечето централни банки дори имат официална цел за инфлация от 2% на година, т.е. те целенасочено се стремят към обезценяване на парите във времето. Казано с други думи,
Постоянното покачване на цените не е грешка на системата, а нейна цел. Дефлацията променя правилата на играта. Не унищожава, а преразпределя. Тя просто пренарежда баланса между печеливши и губещи. Губещи са тези, които разчитат на дълг, като правителства, банки, корпорации и хора с кредити. Когато стойността на парите се покачва, техните дългове стават по-тежки, а активите им губят номинална стойност. А печеливши са тези, които спестяват и произвеждат реална стойност. Това са хората без дългове, които съхраняват богатството си в стабилни активи и виждат как покупателната сила на техните пари расте. Дефлацията награждава дисциплината, ефективността и истинската продуктивност. В фиатния свят това е нежелано, защото системата не иска хора, които спестяват и чакат. Тя иска хора, които харчат, вземат кредити и поддържат колелото да се върти. Затова инфлацията е горивото, което поддържа машината в движение, а дефлацията – нейният естествен, но потискан антипод, който би върнал баланса между реалната стойност и измислените числа. Благодаря ви, че бяхте с мен до края. Това показва, че сте хора, които ценят знанието и искат да разберат темата в дълбочина. Ако видеото е било полезно и интересно за вас, не забравяйте да го харесате, да се абонирате за канала и да го споделите с приятели. Така ще продължим заедно да изследваме неща, които не се учат в училище и няма да видите по телевизията. До нови срещи!